Артур Мот е човека, който застава между градите. Пред него тримата в защита – Викторио Вълков, Хуан Саломони и Франко Рамос. Ботевраца започва деня в най-неизгодната позиция, намирайки се под чертата, и ако отбора на всяка цена трябва да спечели, ако Веро отдавна вече си гарантира оставаното в елита още преди няколко седмици, то домакините, водени с ботевски дух и ботевска воля, ще се надяват дълбоко в наказателното поле на Берое. Още един нъгъл фудър, този път без проблеми за Артур Мота, който успя да се намеси. По-скоро рутинна реакция за стража на старозагорци. 17 години тинейджера. Мартиначков. Мери начин да центрира. Подаването му обаче е отразено тъкмо от Викторио Волков. Останаха в близост до позицията, от която играта ще бъде подновена с пряк свободен удар в полза на домакините. Преди няколко седмици срещу Рим в Благоевград Мартиначков кара превъзходно попадение тъкмо от пряк свободен удар. Ще видим дали е способен на нещо подобно и сега. Дани Генов обаче е човека, който се среща с изпълнението и изстрел в градата. Беше никак далеч един от най-опитните футболисти в тима на Христо Янев да даде аванс в резултата на своя отбор. Ачков. Успяхме да видим преди малко и притежанието на топката, което на фона на картината, която наблюдаваме вече четвърт час, не е особена изненада. Ирисербер, Брайан Перея, може би те двамата бяха сред играчите в тима на Ботевраца, които се справих под очакванията, под стандартите дори спрямо, които те самите успяха да наложат във времето. Пас Георгиев. Добра намеса от Станислав Йовков. Трябва да бъде похвален тук младия футболист на Беро. Успя да навакса изоставането, да си спечели позиция, с която да парира подаването, което пробва към наказателното поле с Пас Георгиев. Много често във времето Беро е търпеше критика за това, че си служи с прекалено много чужденци, българските футболисти, които играят редовно, не са чак толкова много. Затова пак се връщам на и основната идея. В края на сезона поне е хубаво, че Хосе Уисачияри дава възможност на всички тези състезатели. Ботевраца пък сега си дава възможност да подобри положението си в класирането и да оцелее Даниел Генов, кой друг, ако не най-опитният футболист в тима на Христо Янев. 17 минути след началото на двубоя Даниел Генов вкарва първия гол в тази среща, а Ботевраца вече води в резултата срещу Берое. При поредното центриране, което домакините пробваха, поредната атака, която Ботевраца организира, доведе до желания резултат и бранителите на Берое се пропукаха. Огромна грешка. Пак Йовков, хубави действия от Станислав Кови. Йовков успя да мине зад гръба на Бран Мендоса. Бе побутнат съвсем леко обаче левия халфбек на Берое. Няма как Валентин Железов да маркира нарушение за подобно съприкосновение. Сока.
Даниел Генов. Отлично проследи движението на Мартин Ачков, който успя да си спечели по-добра позиция спрямо Викторио Вълков. Отигра топката от въздуха, укротявайки я, правейки я максимално удобна за удар и оттам насетне последва изстрел, който обаче за съжаление на врачани е отразен безпроблемно от Артур Мота. Сега за Ботев Враца ще бъде много важно да не се повтори историята от двубоя с Сетър. А именно след като тима се е здобил с аванс в резултата да допусне отпускане и съответно изравнително попадение. Казаха се да атакуват гостите, така че тук някъде чуваме и последния следински сигнал за първото по време на Валентин Железов. Дами и господа, Ботев Враца, Берое 1-0 след първото по време между двата отбора. Ще бъде горещо от тук на сетне и въпросът е, ще има ли късна драма? Какви промени ще претърпи класирането? Кой ще оцелее? Пак тежко пое. Секундо Пачаме, фаулиран от Даниел Генов. Избуска в гръб своя опонент Даниел Генов. Другото до тук през сезона Ботев Враца не загуби от Берое в двата мача, които отборите изиграха. Карло Салгара. Грешка тук от Роналдо Камара, Даниел Генов, възможност за Ботев Враца, Агреда. Елементарна грешка от Роналдо Камара можеше да ознаменува втори гол за Ботев Враца и Даниел Генов. Уви обаче Агредата се оказа пръв помощник на Артур Мота и Берое. Тук врачани можеха да направят изключително голяма крачка по пътя към успеха в тази среща. Се разбраха тук Роналдо и Карло Салгара. Все пак Темитопе Исак, преследван и задържан от Клери Сербер, успя да се измъкне и от Сербер, и от Диого Барбоса. Темитопе Исак. Това е проблема за врачани. Не случайно неколкократно се акцентира върху положението, в което отбора се намира в навечерието на този последен кръг от надпреварата в трета група. Ботев Враца бе поставен в най-неблагоприятната позиция преди старта на мачовете, просто защото тима не зависи само единствено от себе си. Марко Мажуга и изстрел, спасяване на Артур Мота. Първото положение е първият момент, в който Марко Мажуга е замесен по-осезаемо в това, което се случва на игрището веднага след като се появи в игра, доведе и до хубав негов изстрел. Спасен от стража на Бероята. Връщам се пак на основната си идея. Това е проблема за тима на Христо Янев. Ботев Враца просто не зависи само единствено от себе си. Споменах за този сценарий. Днес врачани могат да свършат своята работа срещу Берое и въпреки това да не оцелеят. Играй, играй! Хебър по всичко изглежда свърши своята работа днес. Облегне се на благоприятната развръзка и така. Последен съдийски сигнал на Валентин Железов. Дами и господа, Ботев Враца печели срещу Берое с 1-0 след гола на Даниел Генов, който падна в 17-та минута.